Здравейте, хора, Бора! Днес сме решили с Гошо да поиграем малко на Майнкрафт. Той се казва Грабчо БГД. Обърках се. Не Гошо. Истинското му име е Гошо, иначе в Майнкрафт Грабчо БГ. И който още не знае, аз не съм Розбуш 14, аз съм Ростислав. Да. Да. И ако ни го чувате, не знам дали се чува, защото говори по месенджера, ама... Добре. Така, сега. Давай. Да, стикви на главата ще събием. Те, сега. Стоя далеч. Чакай, аз да си оставя кирката. И меча. Добре. Ти. Давай. Майко. И аз нищо не виждам. Но вземеш... Майко! Какъв този демидж, бе? Къде си, а? Какъв демидж? Не знам. Майко. Идвам. Аз много не помня пътищата. Примерно, когато отиваме да експлорваме нещо, аз много не помня пътищата. И аз те някак се връщам, ама... Чакай да отидем там. Добре. Да, се казва край. От Google Play. И както знаете, начините за креатването на мултиплеер сервер са да единия фаща вашия Wi-Fi. Но чрез това приложение може да си играете и от Австралия до България. Те. Добре. За какво да включваме на креатив, като може само да направиш да излезем от сървъра и да таковаш. Няма да три сървъра, нали? Добре. Имам 2 вълна. Те и друга вълна. Добре. Аз нямам дърво. Да. Добре, давай. Чай. Нищо сега, давай. Какво? Ко толкова сме през нощта? Гошо има... Ако тука, примерно, ако тука не си говорим, има някакъв микрофон. Ами аз още... Мисля, че съм го пуснал. Да, пуснал съм го. От отдавна. Добре. Добре. Не знам. Ясте. Чакай да сложа тикота. И така, втори рунд. 3, 2. Старт. Лагна! Фак. Лагна за това! Да. Малко ще лагвам. И да знаете, хора, лага не е от Mobizena, ами от това, от сървъра. Какво? Нали? Ти нали каза, че... Такос.
Айде, пред тебе са това. Тука. Не е в мене, за съжаление. Нали, къде отиват? Не знам. Сега пак ли ще се бим? Добре, трети рунд. 3, 2, 1. Те по-яко са без ти. Майко! Мали! Чай, че се дисконектнах без да искам. Добре. Лак. Лак. Но прави се. Къде съм? Добре, сега едно на колко на... къде? Едно на едно сме. 2 на 1, де. 2 на 1 обърках. Не. Добре, давай. 3, 2, 1. Да. Кой иска спириле? Иска спириле? Иска спириле и не. Добре. Иска спириле. Да. Мале! Ти си много добър PvP. Аз се редженвам! Мале, не, край. Умирях. На 4 сърца. Айде. Да, бутушкица са за мене. То се е твоя. Искаш ли баба? Такова птица брал на него. Ти. Не, ти умря. Да, добре на таблет. Ти умря. 3 старт! Мале! 2 на 2. Ди да знам! А за мен ли? Дай да оцеляваме, че то скрип само в PvP. Добре, клипаш и само за PvP. Добре, давай. Мале! Виж ти. Готово. Сега ще оцеляваме ли? Добре. Аз ще ги такова с скиня мастера. Ще ги оправя там, ще ги свържа. Ами добре. Ти нямаш ли? Добре. Добре. И кабелстона ще взема. Ти вземи дърво, пък той. Добре. Ти. Ти в кой сърва си, бе? Къде? Добре. Ти си куп. Да, добре, дръпни са. Разбрахте. Като нещо като мина обаче, нали? Да, колко дълъг ще става клипа? Добре. Нямам торчове за... 2-3 копания и знаеш ко намерих? И айрон. Да. Само ми трябва дърво да... В честа има ли някакво дърво? Не. Не, чакай, той не ми трябва дърво, бе. Отивай да такова, аз ще го взема с кабел кирка. Знам, бе, просто в честа има какви пръчки и аз дърво бълнувам. Какво? Едно айрон, ти базикаш ли са? Да. Аз къде отивам? Дърво? Добре. Само ми някъде ко ми трябва, ама... Защото нищо не виждам.
Ми да, то само на това. Вечерта на той. Там има блато и блато ли какво е? Да, блато. Видя го просто. Значи имаме нормален байом, имаме машрум байом и блато. Да. Нататък искам да има такос джангъл байом. Да намерим такос. Кажи го, как се каже. Забравя. Темпъл. Да, темпъл. Да го експлорнем. Ела така. Не, трябва ми такос. Направи една печка. Не, аз ще направя една печка. Що? Сякаш час мога да строя. Добре, аз ще направя чаркол. Имаш ли обикновен? Колко стака фърлиш, бе? Ами, добре. Едно. Знаеш ко? Трябва има добре. Трябва да вземем дърво. Ето го, бе, пред тебе, бе. Ето го. Добре. Само ми трябва малко дърво за чаркол, защото... Виждам... Чаркол! Не бе, дърво такова необработено. Ох. Няма нищо. Ще ми ги фърлиш. Фърляй. Защо ги слагаш ти? Давай. Да. Само къде беше това? Къде бе? Направя. Само дърво. Добре. Само да сложа малко чаркол. Добре, само... Ау! Къде? Лак. Така. Колко висок? Ох. Да. Колко висока? Ой. Чакай, малко трябва да сложа... Чакай, готов съм. Да ти помогна? Ми къде? Колко голяма? Но ти много голяма, бе. Много голяма. Ами, за начална къща. Ние после ще правим постройки, ама... Добре. Да. Отивай за дърво пък. Мога направих 6 такова. Врати. Да бе, бутона. Честа в тебе ли? Добре. Филм. От време на време. С кой бе? Той ли ти каза приложението? Добре. Но човек трябва да... Опа! Взимаш дърво. Сега ще правя клипа, докато се върнем. Не. И така, хора, върнахме се. Тей. Добре, ти забирай едно дърво. Какъв ще покрива?
Да, чувам да. Те, месенджер или това? Майнкрафт. Ама плосък или от такова? Добре. Не. Добре. На къщата. Строи. Как ти бе? Така. Защо впаднах? Така. Ма каква бреза ще бъде? Обработена или необработена? Да, брезата са по-хубави. Честа. Да направим ли по-голям чест? Такъв голям. Няма нищо. Колко ще е дълъг епизода? Добре. На един... Да, те са много яко. На един ютубър първият му епизод... Да. Добре, не ми стигна дървото. Мерси. И така, и той, първият му епизод, знаеш колко беше дълъг? Час. Да. Добре. Не, ма ти не си пуснал зомбитата. Ви не огладняваме. Да, пусни ги на изи. Сега... Едно дърво имаш ли, бреза? Аз го взех. Ало. Крафтинг тейбъл или честа? Готово. Той няма кефите и дърт. Чакай сега. Имаш ли едно дърт? Чакай аз си. И аз имам спок. Не, нищо. Ще направя такъв голям чест. Готово. Къде отиваш? Обърни го де. Към нас да е. Къде? Тя в мене. Така виж. Да, я го служи от тази страна. Те. Добре. Добре.
Виж, те не, те по-добро. Те не е добре, а. Ма те трябва... Да. Не. Или чакай се. Добре. Да. Поне няма да ти взима демидж. Ма аз не мога да вляза. Добре. После откъде се излиза? Где си? Да. Те. Добре. Пусна ли зомбитата? Ти си пуснал зомбитата. Добре. Добре. По 2 пържоли на човек. Добре. Сега аз малко ще отида за крави и за такива. Ти стои в къщата, защото отивам надалече, много далече за овце. Добре. О, мина. Да. Не, стой в къщата. Айран. Стой там. Много лаги сървъра. То приложението тако слагало. Сега ще кажа колко айран. 5. Чакай, още има. Да. Тъм. Имам 15%. Зомби. Кобе, ти ли си ми се правиш, бе? Гошо и кол. Кол да събираме ли? Охо, знаеш колко айран имаме? Много. Те. Що? Ама защо? Само ми кажи, че не намери диаманти. Сега ще се върнем. Добре, върнахме се. Крипер. Крипърче. Не! Как гръмнал. Щеш да ме гръмна я. Ма поне ми щупи малко айра. Тейле. Ти зомби. Охо, бат скелетонче. Маре! Не, няма да умра още в първия епизод. Няма да стане той. Няма да стане, точно тъй. Тъй сега. Да, тут ще... Супер. За нас, де? Тъй. Да ти кажа ли за сега колко айран имам? Ай сега. Само да. Изкопая тук. 23. Има още. Скелетон. Не. Къщата. Не. Мамичката. Не. Вай. Не съм
Почти на 2 кръв съм. Вярваш ли му на този? Занимава ни с сърцераздирателната си история. Да, той ще направи. Трябваше да предположа. Ма нямам храна. Най-дълго направи, задето скъса предния. Сякаш се... Има някакво бучи. Казвам ви, момичета, тя е много сладка. И А. страхотна гимнастичка. Убедих се. Реджинвам се. Не, че не ти вярваме. Всъщност това е. Да, аз не го взех. Имаме 23. За това, когато влезе, говорете стих и успокояваш глас. Като моя. Къде? Здравейте! Помните ли ме? Това момиче със сигурност, защото е ритнах в лицето. Медо, радвам се да те видя. Добре дошла. Паяк. Ела тук да видиш тук. Ела, дай да отидем в къщата и да приключим епизода, че стана много дълга. Покажи ми го, Медо. Скелет, Гошо! Има скелет. Полагам, че мога да опитам. Медо, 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 Гошо, пази ме, Гошо! На едно. Половин. Мале, имаш храна. А, дай. Едно. Ще ти дам. Мале. казах, че съжалявам. Ето, давам ти. До утре. О, кокали. Айде да се връщаме в къщата, бе. Е унизена и отборът ме обвиня. О, скъпа, опитваш се да помогнеш на новото момиче. Но всички ще запомнят, Вземи че кол. започна заради мен. А може би не. После ще експлоруваме. Другия епизод. Иска ридени топки. Не има надолу още. Дето има паяци. Виж, когато си капитан, Добре, на къде беше изхода? гордея за теб. Благодаря, мама. И аз те. Той сега изхода ли? Да, ето го. Следвай ме. Котешка туалетна. Сега, само да ни не убият по пътя. Да изкочиш и да ме изплашиш. Жалко. Виж, Добре. Овца! знам, че имаше тежък ден, поради което ти взех подарък. Наистина? За теб. Да. Добре. Тук няма нищо. Но успя да ме вържеш. Сериозно. Вай, сега ще го убия. Знаеш ко, само още едно вълна ми трябва и... Мале! Не забравяй да Паяч. Умря. Идвам! Бързо! Бързо! вие останалите наричате вина. Познанията ви Вай, да. Да. Добре. Добре. Гоши, сега ще дойдех. Иди така, бе, аз съм ти What? Ето ти. Виж какво прави. Виж какво ще направи. Да. Така. Това беше от епизода. Малко се развихме с Гошо. Това беше, че казва другия месец. Така, ето. Постигнахме нещо в първия епизод. И довиждане! Дядо готвя